топло, ще ви дам една шапка да ви пази от слънцето. И се играе така. Слагам шапката на главичката на едното дете. Той се завърта и я слага на другото дете. Ой, заповядай. Завърта се и я слага на другото дете. Всяко дете трябва да си сложи на главата шапката. Но там, където спре музиката и което дете е с шапка на главата, излиза от играта. Изгаря. Така ще има само един победител. И той ще получи специална награда. Започваме! Давай! Наградата ще билет. Е там служителата. Стоп! Ето то, господин с бялата блузка излиза от играта. Благодаря, беше страхотен. Аплодисменти, продължаваме. И така ще отпадаме един по... Ето, красавицата. Продължаваме. Много са. Сега ще измислим. Хоп! Ето тигре, излизаш навън, продължаваме пак. На някой много им отива шапката. Не, тя ни играе и стоп. Ето ти излизаш, приятелко красива. Съберете кръга сега, съберете се кръга. Ела насам. Ето до нея. Не забравяйте да се завъртате. Точно така. И последно беше в теб шапката. Продължаваме. Завъртайте се. Ето. Отпадаш. Давай. Точно така. Завърташ, подаваш. Завърташ, подаваш. Някой не се завъртат. Ще завъртайте. И докато се завъртахме, да, ето, принцеса.